нещо. Какво да кажам? Виж на бачи Коля магарито, кучата. Казай нещо за бачи Коля на хората. Всичко хубаво на всичките да такова. Мога по такова. Ще да се пусна с канарска песен. Пускай бачи Коля, няма страшно. Али ма говорил. На добрият кравар бачи Колято. Магарито досега, гледайте какво става момчета тук. Вижте какво става, гледайте. Къде отиде мара под къде? Гледайте. Али мара. Говоря. А така бачи Коля. А така. Ах, къде моето любе. Яша бе бачи Коля, 10 точки да продължава. Не дай. Я. Дай големият кравар бачи Колято. Да, Колев.